Светлозар Желев, Янка Рубкина, група Ти-шоу. Започваме направо. Първата ни гостенка тази вечер е изключителна българка. Тя има талант, пред който всички ние се чувстваме малки като колибри. Но пък този нейният талант ни кара да се гордеем колкото и да сме малки. Аплодисменти за Янка Рубкина. Се е първа година, преди 100 години. Няма 100 още. Виж сега, ние имаме една такава рубрика и сега нека да видим кои са нещата, които не знаем за Янка Рубкина. За последните 50 години Янка има над 10 000 участия в концерти, публични изяви, записи и интервюта. Въпреки че е на 73 години, госпожа Рубкина все още се чувства млада и красива. Почти никой не знае подробности за срещите на известната певица със световни музиканти като Джордж Харисън и Кейт Буш. На времето съпругът на Янка и направил среща на колоните в Бургас, но с таен план. Той определил среща по същото време на още три момичета. Скрил се и зачакал да види коя ще го чака най-дълго. Последна останала Янка и той и предложил брак. След нейн концерт в САЩ, организаторите дали специална вечеря в ресторант. На входа я посрещнал голям трибагредик. Червеният килим всъщност бил в цветовете на българското знаме. И дори салфетките в ресторанта били бели, зелени и червени. На погребението на холандския композитор Робърт Йелмер де Хроут Янка изпълнява песента «Калиманко Денко». Преди да почине, композиторът е искал да включи тази песен в албума на Янка «Керанка», който правят заедно. Доста неща сте научили. Доста неща. Не сме знаели. Я кажи сега това за съпруга ти. Вярно ли е това нещо? Ами вярно е. Ние... Пожелаваме на правителството, да, нали, те нямат гривни. Нека ти дадат един орден, защото е срамота. Благодаря, благодаря. Благодаря много. Ами аз искам и аз да ти подаря нещо. Какво ще ми подариш? Ами аз искам да ти подаря този... най-новия диск, който е с заглавия «Керанка». Керанка, да. Да, той е посветен на моята майка посмъртно. Има песен за мама Керанка. Аз направих текста, мелодията, а композитора Робърт де Гройт, Елмър, той направи музиката, даже целият диск е негов, по негова музика. Така че ти го подарявам. Нека, когато слушаш моя глас, да бъде като балсам за твоето сърце. Много съм ти благодарен. Горд съм, че имаш твоя диск. Не, това е тук. Това е тук един плакат малък, който съм си направила. Да, с разни снимки, така моменти. Да, различни моменти от моя живот. И когато имам концерти, ще върви заедно с компакт-диска ми. Много ти благодаря, ще го включим и тук в студиото, на видно място. Много ти благодаря, че беше при нас на гости и да знаеш, много те обичаме. Благодаря. Аз благодаря на всички за поканата и до нови срещи. Се видим пак.